Добре, защо Maiden си избра тази пича? Сори! Извинявайте, не видях. Някакъв... Wind Ranger косплейва Crystal Maiden. Той пак си има Power Shot, да спокоен. Вау, има някакъв... Шакъл Шот. Рейнмейкъра, знаеш колко престроя Рейнмейкъра на тази. Ева ти грозния. Не знам, а някак, той от другото няма голям смисъл, защото те с тия такова... Абе има смисъл това, с това. Избираме някой, посочваме го всички заедно и директно изчезва човек. И директно... Но ми хареса мислен ти от предната игра. Не? Добре. Добре, табуретка, що си взела, ето, ма той не е в чата. Значи си... Имаме две W-та и едно е... Понеже съм отборен играч и купувам куриера. Аз съм взел тази работа. Аз взел куриер. Ти си други отбор. Ти си други отборен играч. Аз значи не знам за какво става. Е, така е. Всички сме общо за това разговор. В принцип използват ти това нещо. Светва ти и това е човек. Това правим. Посочваш е така или така. Да, да. Или е така. И действаме. Едновременно. Давайте. Леко си забавих, не? Аз се забавих, защото бях отзаре. Ама това е схемата. Кулдаун, а? Чакайте, чакайте кулдауна. Какъв кулдаун? Ладния. Що ни дават пасивен гол от играта? Аз ще не е почнала. Не е за руни, бас. 10 секунди, това е половин ниво. О, как ги мисля, как ги точвам. О, now I get to shoot stuff. Посочвайте, хора. Пълня куриера. Мана вече, аз вече нямам мана никой. И аз почти нямам. Колко съм крив човек. Имам никой. О, снайпер. Get sniped. А колко му е рейнджа на това? Но макеш как кежа ли си седа просто и някаква стрела? Ми дава пръсти. Наваш през ми. А, не брат. Ох! Ааа! Ми най-го е. Сещам как утре ще играме също. Ай! А, така, виж ти. Спрехте ми колбата, гадове! Някой нещо с куриера иска ли? Че ще го викам. Аре, връщам го си го напълни. Пичо е, тука трудно си седи напред, те как го правят? Защото знаят, че няма мана. Кой няма мана, влизам им. Табуретката е фулс мана, защото си е вдигнал бегането. Което ме напълни се търна, бъде. Слушайте клип, но пак не сега. О, стрела на това. Васото между другото е най... Най-кенсър нещо. НЕ! Мами! Проклетнико! Гледахте, че пускаш колбочка. О, в куриера дойде и се върна. Да, той не ти донес. О, тази стрела, седи ми дойде. Сори. Излагахте. Че ме е много не тържам, защото ме на... Мизимай потилка. Питам се да давам, ама е трудно. Е, аз купих куриера и не си купих някои работи, като искате. Да купа колбички, искате ли? Ох, това как ми спря колбата. А тя е една колба, за колко е пък? Абе, давайте пушвайте крипо ево. И точно аз спия отпред, ама. И то няма дървете, така насякъде. Да, ние ще ги шакълваме после. Там има колбичка и му е спря крипа. Ох, не само един ли ще удара, бе? Пет човека на куп. Ох! Пет ли са пет? Не, този човек е много малко. Взимам куриера, ако някой иска нещо да го върна сега. Долу имаш ли бонуси? Чак. Абе, кой ме дебна и сме стрелят така? Ей, подари. Аз те дебна постоянно. Чакай, защо ма пука тоя уиндера? Ха! Куриера, какво да не си? Ама работа става. Ей, аз същото му купих вече. Дайте да се разбираме кой какво да купува. Чека, изчезвам. Някой манго искали. На 30 съм.
Но макив, скачате на едно място и ме оцели само една рул откри. Ще те вземем куриера. Ако мислиш, че се оцелим, как мисля, като пърляме. Аз реално целя крипо е вече. За по-важен той дом, бе. Да пушнем. Аз се извинявам за обяд, че написах ГГ специално. Вижте, okay. Мина ни вече. Аз го казваш. Да. Куриера внимайте, ей, той куриер. Идираме се за 5 секунди, да, да, извинявам се. Ще ни целят, да знаете. Ни хубаво гоним 5 човека, ама ще ни целят. Порязване, ли? Аре, защо не го целихте? Фукайте ги, фукайте ги. Разплода, парите. Парите. Ох, те са много сега. Далеко съм, далеко съм. Тръмва, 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 през че се кръчва, па и си изнасям. Там ли си още, а там ли си? Всички са там, не има никой вече. А, някакъв дисконектно те. Е, това беше грубо. Той дисконектно. Ей, гор. Пауза правим? Е, колко да е пауза? Точно. Дигнете си към куриера по наци, вика с дарма. Да, с дарма, ако ни донетнеш. Вече е 20 секунд. Защото отборни играчи, отборни играчи, ама. Абе, погледни ги, бе! Не мога да видя нищо. Жълто сега гледайте следващата стрела. Следващата стрела ще е най-добрата. Айде да паузнем, да видим стрелата и пак да паузнем. А, така. Къде е? Охо, тук избягах от тази следващата стрела. Ти избяга, обаче ясно, че не избягаха. Какви са тия паузи и ресета, бе? И са не кфарма голд на всичкото отгоре. Не знай, това е между хубава идея. Добре, но още нямам дори трето ниво, човек. Аз ясно не така. Руни, руни трябва, само баунтите. Като баунтите на още. Всички в тяхния отбор. Всички в тяхния отбор на трето. И всъщност всички без мен и тебе. Ние сме някакви големи кашони, значи. Такова, те имат и бутилка, бе. Един от техните видях, че има бутилка. Да, да, имат бутилка. И ни спами бонуси. С дърмата е мисло, която е агресивен. Верно ли е? Няма ли да донетне 220 год? А, пичо е... Сега ще видите каква страва ще ви прореже. Нема ви се вържа. Вече куриер бонаци. Колко хард стайл. Колко е хард. Дали? Направо да го мютнеш за един месец. Аре, ще поспама некви сабскрайбърски иконки, защото съм пичал. Айде, Игор. Това бе казвал бега, аз не знае. Добре, че не активира бега. Братлен, се утре си купувам компентиум, а няма как стане това. Специално за емотиконките. Ето го. Йо. Така, е сега паузата, що не пълни маната? Та в пауза, брате, те ме нахраниха много тежко. Двама само стрелнаха и трябва да се прибирам. Мани. Мани е много лош човек. Кой целя там? Как ще е лош Мани? Батките Мани е най-великия. Ще готова как варна, бе? 50 голд, 50 голд, 50 голд! Търси за 50 голд. Изи. Благодарим му за този подарък от 50 злато от Ровър. Вижте го, бе. Удри, удри. Няма да го стигнем. Няма, нямам чето, нямам чето, имам че... Бейте това. Тия са ни заградили от всякъде. Руница след 40 секунди. Ники пак ти се създава някакви странни тактики. Да. Странни тактики са да отстрани и пукам стрелилници. Направо... Много труд. Много тегаво. Там го искаш, бе. Дримаре. Не. Ти му за мана, човек. Какво танго? Ми манго тук. Ей, тук има не.
Аз знам къде е Нюка и сега ще виж. Ма няма рейндж до там. Вау, тя ги няма въобще. Те май не ганкват, ей тука. Само няма да ме ганкват, че... Е, сега ще пала шотовете. Таз трябва как не ме оцели. Отивам да имам пала шотовете. Взехте ли руна, пичо? 6 минути. Добре. Паунтите око намираме. Няма нищо тук. Мистър Тауретка. Че, дършам се до база. Кой от нас ще правят хубавото им? От това готиното, модерното. Удари хони от зеле. Сега. Вашето, че ще удари. Да. Вашето, че има удари. О, имат човек с дабл демидж. Само няма да си пускаш. Мой рейнджер, то е пауър шот. The fuck. Двама удари, като съм зад кулата. Рейнджер му е 2600. Мой рейнджер. Двама удари, като съм зад кулата. Пичо, е, още съм се спуснат. Кой не сте ми е спрели. Ушо. А, некои бланак да апгрейдне куриера. С дърмата. Защо да го апгрейдваме с дърмата? Ти си богат го апгрейдне, че и бланак вик. Нямам пари. Не ми... Ето като като. Бедните нямат думата. Това е положението. Е, чай сега. Пуш, пуш, пуш. Аз събирам пари за хубавото и ще апгрейдвам куриера. За хубавото? Чай. Хубавото, да. Ех, как ни ги удари, бе? Не ми стигна рейнджа за 2 единици там. Трима човека ги опържа. Та как ти даде те, бе? Ааа, къде били? Ние сме ги пушнали, айде таковато. Не, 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 зай бе, тия работи, тия работи. Маля един много близко. Опа, я момчета. Дома шакам преди. Помощ! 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 О-о-о-о! Е тука 15 човек. Оцелях на 7. Ама взех кил, 3 на 0 са килвите. Това е град с най-малко килвите. Аз купувам от хубавото и имам пари. От хубавото вик. Ма двама беха там даже, двама момче. Двама човек. Търсихме да ти викам. Викам си куриера, да знаете. Тръгвам се, че съм на 20 и ще умра. А, момчета, я се стегна тебе. Ооо! Ооо, бутем снайпс, бро! Джизъс, бутилчица. О, ти на това ли викаш хубавото, бе, младеш? Ето се връща, бе. Чай, че тук 5 стрели ни на лево цели. Седа на кулата в тесно. Чуй, само не ме правите така. Който е там, нека пази кулата. Не е цел хрена. Ай, седва. Пичо, ще направя нещо, мога да умра. Но дълго вероятно е да умра. Мале. Мале. О, бе. Точно не виждам как смята. Ох. Пичове, вижте, на какво готино место съм. Идва момчета. Нещо остам. Ако някой бяга ли? Е, пичо, ще ставаш. Само на хубаво място сега. Не ли? Стръгвам. Е, ще ме вържеш ли, бе? Ооо, дай! Не на там, не на там! Вързаха ме, момчета, вързаха ме. Ооо, гъв. Баунтито е там. Хаштаг бейтед. Тек, тек, тек! О! Не, бе! Щяга се взема. Погледнете са! Погледнете и сега! Айде! Айде! Стреляй! Айде, айде. Е, си тръгваме като първи пичове. И аз най-хубавото си живях на 5 кръв, нали? Много готино.
колко часа? О, 11.20. Викай помощ. Ти човек, купувам си от хубавото, но от много далече. Я, от какво си купя? Аре, идвайте ми така, че прави супер. Ние какво правят? Пазих се. Пазя сам кулата. Давай, хубаво правиш. Братан, се не сеш какво става, като вземе ултимейти, кулата пада е така. Ти има с ултимейти по нея. Да, ще трябва по един шакъл за спирен. Момчета, пазете. Ах! Ти аз си хоря на 40. Кой оцеля така? Ти къде сте там, бе? Оле. Чакай, че това ако му удари. Абе, Котъл ще ми вика. Котъл гив ми мана. Но това като цъкнеш веднъж на някакъв настрана, не мога учили на штаркета. Тъпа работа. Мали, пусна ми да ще го препарираме и сега. Там не са три мърчета, ама че купуе. Ей ти, тако, ела ти дам танго. Я, дай на мене. Ей ти на те. А, виж ти го бе. Не, аз си ходя до базата, така не успявам. Аз само до базата ходя. Дай, я кажи на работа. Ти си ни в куриера вече. Кажи на работа, кажи. Резултатът е 5 на 2. И Мани наказва. О, върдах ми. И пак нашата кула му е на по-малко. Не, този път е на повече. Като дойде ще пусна мана. Това е файн. Не, няма. Само на блайн няма да ме целят, като ти пусна бутилката, че откарам. Някой дойде за мана, за мана. Идвам. Такива. От нищо дете не стрелят тук от лево от дясно. Много ми хареса. Те се покрили по дърветата, братеница. Има сигурно някой с жил арте тук нека и его. Най-вероятно. Каква? Къде е, къде е? Тръща розове, тръща го розове. Тук е. Той си е тръмай вече. Бягай! Такива предателски умения. Майк. О, задния. Задния. Дайте да ходим да помагаме на пани. Де да знам аз сега ръка за таргет. Къде? О! Помощ! Помоги меня! А ти кой си е? Господин Ейджен Юк. Малко мани. Тук застана лошо! И току-що. Шакъл. Сега ще наблюдаваме смъртта на играчите на Агресив Гейминг. Айде бе, гайз! Къде сте? Играч на Агресив Гейминг си почина. Продадахте ме. Чупете дървета. Пича, ако отиеш за руната, вече съм я взел. Чакал някой? Няма нужда от чакал. Добре. Чакал не ми трябва да е. Урезах ги двама. Опа, аз умрех. Общо, дето чакала си губиш само един. Тебе знам, ама все пак знам, че някой от нашите има. Дай мана. SMF, бъде, мана. Си. Снайпер. Стрелата. Къде ми е любими айтъмът? Той от 550 стро. Оле. Я ги стрелнете на мида, те ще умрат. Страва страшно. Какво обвисите? Мощ. Тя подари, какво правят? Близо съм до 7 лева, момчета. Почти 7 лева. Как 7 лева, човече? Аз съм 5. Тук ще го качих. Аз съм 6. Аз им джазах и си убих двама сам и си дигнах. Стигнах спирец. Те някой там е при хора с тия, те пак са на руните. Ало, майко. В нашата гора сигурно пак има ники. Пак има ники в нашата гора, да.
Не, го намида, намида. Иначе на друг ник. И губиш и какво направи? Гонят ме, мамо, искат ме. Так как те порязваме, ти си поверва. Вижте го, Ники, бе. Обърнете му се, бе. Маната ми е след 15. Как го порезах, не му се поверва. Чупите го толкова катапулт. Та иллюзия може да влезе навътре малко. Ари, удрям. Влиза, къде сеш? А, видя ли къде била? Аз се изнасял. Аз съм още четвърти лял само, бе. Толкова рек, какво прави тук, не говори. Няма си ми колка, да не мога бия толкова силно. Не се смеете, ама. Не знам, аз свали. Малко от хулата. Къде ни е крипа? Къде ми е руната? Ти заражи крипа. Руната след 20 секунди. Чувствам си починах. Ооо, каква стрела. Всички са на по един удар, момчета. Отивам и тук. Ники ще дойде в гръб. Мой... Значение, убих си един. Всички ти останаха на... Да, мана след 5. И само някакво... Всички седат и стрелят някакви стрели и мълчат за 2 секунди. След това почва се смеят всички. Кото отивам за рун. Тайпи. Регенерейшн. Ако имахме обтарин кор. Момчета! Ебът ме! Помощ! Не се случва с тебе ми, нали? Къде са, бе? Къде са приятелите ми, бе? Тук си бъдят. Не, ават. Удрите го с Power Shot, бе, пичо. Пича, ми ти се повърва. Къде? Значи ще направи едно велико дело след миг и много ще ме обичате. Ще си купиш някакъв тъп айтем. Ще купа отборния айтем. С армата му да е щастлив вече. Ова и сутра. С крилца. Ох, това как си... Ето погледнете го бе, отново ни се... Тако, айде да го намеря. Айде. Къде бягаш, мани? Пушни, ми да пушни, не дей хой да гоеш глупости. Ау, вързах там. Край, страх ме. Дай ги остана половин живот. С един пауършот то. И като дигнем всички пауършоти, какво правим? Абе, някой да го убие. Пушнете ми да. Кой ще ме бие, бе? Аз как му съм толкова по-добре? Ще прекъснете на форма. Да, и аз това го правих. Играта с пъджа, май. Два-три пъти. Играта с пъджа. Кой ме стреля, бе? Кой дебнеш там? Дебна си, който си искам. Я го дръжте, като си искам. Пак го размазаха. Като хлебарец. Игра съм 0-5. Умря ли? Не ме подкрепя. Бейтвам пауър шот и намир. Саша и такъв хубав айтем си купих направо, не ви се повърва. Още един път, ако кажеш, че не ни се повърва, ще вземе да ни се повярва. Чай си остава тук айтема, по възможност никой да не го взима. Ще го си го взема след 20 секунди. Имат катапулт. Момчета, гонят ме. И тях. Е страх. Оле! Момчета, гледайте са. Рек. Ударих. Вижте какво е хубаво това тук. Мани, имаш шут. Жив ли си? What? Ооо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 оам за Вера ми и край. Получи го той нещо, му е първи лево само. Защото... Реално се получи кофти тук, като пух майче. Ооо, това мога ги прави тази. Нали, аз съм 4-0. Направи, имаме 10. Аз му хилпнах.
Аз му хилпнах с първата стрела. Да, ама той е снайперист. Добре, пичо, вижда се Варда от плата и никой не ми хваля. Не путай Варда. Герой на катапулт. Оооо, шакава. Не. Ооо, малко тук си го подай. Само че... Родих се. Руна има ли няма? Кой е на утре ти играха там? Ооо! Те ме клонят. Желаят ме. Това? Че? Не знаят, че играем до първа кула. Кой ти гледа първа кула, Путин? Я снайпериста. Какви първи кули, какви глупости тук играем? До победа. Победа по две. Трябва ми нещо за хилтриген. Трябва ми и не знам какво да си купа. Ще си купа... Клотър став. Майко. Много подли хора там. Оф, па, купете лард. Айде. Умрял съм. Купил съм си 5 въпрос. Курирена. Тя сте на цели, бе. Една страва, една страва. Брат. Аз умре. Май. Тагай, че нямам мана, не мога да. То аз себе си не мога. Само не имам още една страва, че... Това сме поря за печагата. Тук пак да гон ще да я върви жената. Доста да. Пичове трябва ми мана много. Да, ама съм на 25. CD. Също така ми трябват ей толкова злато. Фармили ми Далин. Герой ми само от атака. Сори, ако ти взял нещо. Те пушват повече. Седете крипо ива. Ама няма пуш. Вижте чата. Изригват ли? Намират. Удри го. Ей, той уинт. Волк. Аааа, кой ме поряза така? Само няма да бягаш. Това се заратува върху. Тука с... такова е. Соринг. Да, аз чуя за сол. Ей, сега се вършам, момчета няма за малко. Горах боя. Нищо, държим се. Колко мога ги оставих там за малко? Снайперист? Мани, сега ще раздава с големия черпак. Кулата. А, взимаме кулата вече. Ти няма гиф. Аз си кръв няма, така че. Кръв ти не трябва. Ако паваш, ще те праха денеж на кулата. Станах на 200 бакс. Ще е много грозна клетка. Имам 6 бутилки, някакво си няма и 50 танка. Ела ти там танго. Почти. От тангото не ми върши много работа. Хуй ще бутилка за мана. Не си. Прав си, че трябваше да правя другия. Гривза. Мана тук. Опа! Пак е луната зима. Луната е пето пича, да. И ти ми каза да игра по-сериозно минута игра и теста. Опа! Ей, то пич, за втори път ма поряза. Много игра CSI. Майни отзад. Екален, съм бърз.
Тата гон то. Да. Да гон. Взех се двама. Орек, искаме, искам руната. Руната, аз искам. Нямам кръв. Пича! Е, така е. Много желание. Ще бегаш в руната. Аз ли сте? Ще бегаш в руната, лесно умираш. Защото те сега си хвърлиха всички стрели в руната и оу, че че аз съм малко. О, не ме оцели, не ме оцели, не ме оцели. Пак не са... О, ши, чи, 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 чи. Тя, тая руна, за какво ти трябваш? Ей, сега се връщаме, ей сега. Ти свърши в тъпата по тип. Ти по принципи да я беше взел, умираш. Ти да я беше взел, умираш, ти ти каракаш. Ей, вярно. Ти че бе, бият ни. Не, бият ви, къде сте? Бойбек телепорт. Нямам. Аз нямам мана, ама съм стоям, тук. Аз стоям след 2 секунди. Дайте да ги пия. Кой дава маната, кой дава маната? Да ги прави, ама съм. Прави ли ги? Прави дайте ги. Маната, дайте маната, дайте маната. Гай, задръжте само фронта е сайд. Опа, опа, един не убира. Мана, дайте. Казах задръжте фронта. Аре, катапулта е наш. Бой, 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 бой. Ера, бе, искам си хелма. Ех, как се премести в последната секунда. Те тъй правят. Това ли ги учат? Ох, нашите как бяха вързани. Аре, момчета, аре, бе! Аре, бе, контра. Някой дали мана? Не. Да, къде си? Супер много време трябва. А, аз съм на CD. Сега съм дал. Чува, не знам. О, глиф енфорснат. Ооо. 150 живот. Праведният средел ни обръща в момента. Динанец си кулата, Еники. Да. Ей, удареха ме. Мочете, пазете, пазете, мочете. Някой кръв да ми яде, има ли танго, всичко прием. Разпръснете се малко и пазете. Защото аз умрях. И нямам да иде. Да, и аз нямам. Майта се ръждам. И всяко правим, защото няма шакъл шот. И никой няма мана. Аз имам шакъл, оба. Добре, обикли един, е, дай се един. Айде! Айде! Кой? Я бяй, бе. Ари ни са ние тях, бе, давай. Зека е, зека игра. Изи. Продажна работа. Дайте да вземе втората. Аз написах. Дайте да вземе база. Е, бас. Що кенсълнахте джиджито? Убиваме ги. Вау. Не те ли? Аз мисля.